господин Стефан Хаджиев, здравейте. Аз съм Жоро Игнатов от Съдебен спор на Нова телевизия. С нас се свърза бившият ви служител Мариан Сечков. Той твърди, че е работил при вас близо 3 месеца, без трудов договор, въпреки че сте имали оговорка да сключите такъв и не сте му платили 1000 лева. Кой казва такова нещо? Той го казва. Всеки мога да каже каквото си иска. А вие какво ще кажете по въпроса? Мога да кажа по въпроса. Така ли е или не е така? Не е така, разбира се. Кое точно не е така? Всичко, което го твърди някой, ще има хора, които могат да дойдат и да го кажат. Като какъв работихте? Като сервитьор. Освен това? Сервитьор и барман и продавач в магазина. Каква оговорка имахте? Да се сключи трудов договор, да има плащане седмично. Това случи ли се? Не. Познавате ли се? Не. За първи път го виждате? Да. Нали не очаквате да ви повярвам? Е, това си е ваше право. Нормално ли е поведението ви? Аз не мога да кажа някой да идва, да иска и... Не знам, всеки може да ли. Но как именно вас нарочи? Откъде да знам? Също така господин Сечков казва, че стоките, които не може да се продадат в магазини, са с изтекал срок, след което се продават в ресторанта. Добре, как мисля така да говорите? Така ли е? Продавате ли на хората стоки не, с изтекал не, срок на годност? Няма такова нещо как. Откъде някой... Последният пример, който ми даде, е с козунаци, които не са се продали за Великден и сте казали на готвача в ресторанта да направи торта. Това е нещо, което... Някой си от някъде ми прави конкуренция с някакви неща, ние нищо не мога да кажем. И значи... се усмихвате. Този човек не го виждате за първи път, нали? Какво ще рече, се усмихваме? Аз това не мога да разбера, защо трябва да го взимаш? Защото не сте убедителен. Не може да ме убедите, че този човек наистина го виждате днес за първи път. Няма никакъв проблем, каквото искаш това говорете. Не, аз не искам да говоря каквото ми мине през ума, а това, което наистина се е случило. Добре, де, нека има си... Продавали ли са се стоки с изтекал срок? Да. Имаш... На какво конкретно сте ставали свидетел? На козунача на торта. Лично аз я купих, платих си я и тортата мирише на вкиснало. Как мога да докажеш това след нещо? След работно време. След на време. Хаджиевски, хаджийски, не съм хаджийски, първото. И благодаря ви, ако има нещо... Някой от персонала познава ли ви? Да. Искате ли да отидем при персонала? Клиент ли сте вие? Да ви приличам на клиент? Еми тогава какво... На клиент ли ви приличам? Аз на какво основание, примерно, трябва да дам интервю? В интерес на обективността. Окей, искате ли тогава да го срещнете господин Сечков с вашите служители, за да разберем дали се познавате или не? Работиме, нали? Работиме тук, вариме си хляба честно. Чудесно, но не виждам да се извива опашка. Няма клиенти. Но това няма значение, аз съм в момента на работа. Какво ще... Аз не ви преча да си вършите работа. Напротив, пречите ми. По какъв начин ви преча? Извинявам се много, ако има нещо, нали, ще дойда във вашата телевизия, която е уважавана от мен, която я гледам. И ще дам интервю, когато кажете. Още сега. Каня ви. Сега. Каня ви да дойдете. Кога? Каня ви да дойдете. Следващата седмица в събота. Заповядайте. Добре да, дошли сте. Поемаме пътните разноски в двете посоки. Разбира се, ще ви оставя и визитка. Добре. Как си обяснявате твърденията на господин Сечков? Благодаря ви. Че е изпратен от конкуренцията. Да. Да. Някой идва и си прави собствен пиар. Точка. Какво да кажа аз повече? Идва някой при вас и ви казва, че вие сте направили Ерик Фос. Добре. За да не бъдат голословни твърденията на господин Сечков, предлагам ви да извикате Петър. Петър! Разбирате ли? Няма да давам. Този мъж е идвал на интервю да започне работа като готвач и е придружавал господин Сечков. И него ли не го познавате? Познавам. Не го познавате, защото не сте го виждали или защото получихте амнезия току-що? Каква амнезия? Това ви питам. Какво нали нямате амнезия? Бяло петно в памета? Разбира се, нямам. Чист съм като... Твърдят, човек, че да. Не познават господин Сечков. Моля, кажете. Ами ние бяхме... Аз съм Петър Цветанов. Заедно дойдохме, кандидатствахме, аз бях за кухнята, той дойде за сервитьор. Да, вие къде сте работили? Беше ли одобрен господин Сечков? Да. Да, Мариан Сечков до... Не вчера, до онзи ден работеше тук. Вие как се явявате? Ами той живее вкъщи. А, вкъщи ми. Няма какво да говоря повече. Са квартиранти, но освен това имате впечатление, че той е работил тук в ресторанта. На 100% сигурен. На 100%. На 100% сигурен, че Мариан работеше тук.
Вече гласовете са два на един. Аз съм идвал до тук. Разхождал съм кучетата, живее близо до мола. Разхождал съм ги, Мариан тук продаваше в магазина или е сервитьор. Излизаше и тук, вика, Мариан, ела да запалим по една цигара. С кучетата съм навънка. Каква ви е била уговорката да става заплащането? Седмично, месечно? По колко пари? Еми седмично, горе-долу по 175 лева се падаше, ако съм на 700 лева заплата. Кога спря да ви плаща? Които аз не получавах, аз исках аванс само. Кога спря да ви плаща и защо работихте без да получавате пари? Еми, нека той да го каже това нещо. Вас питам. Решението е било ваше. Аз. Слушам ви. Какво да казвам аз? Вие говорите. Вас питат. Ама господин Хаджиев, вие не сте коректен. Добре, аз не съм коректен, аз не ви познавам. Вие казвате, че сте коректен. Значи не ме познавате. Да, до вчера не... работех във вашето заведение. Я да попитаме малката. Кой ви плати? Да дойдете с телевизия при нас. Не, никой не ми е платил. Кой ви плати, въпитам? Познавате ли кухнята, някакви специфики тук в заведението? Кажете какво? Да, сервичорите работят и бармани. Какво именно? Може ли да ги назовете сервичорите, които са били ваши колеги? Павел, Петя. Малката Емилия. Да, това са ми работници, наши служители. Значи аз ги познавам, да. Откъде ги познавам? Може да ги познавате от всякъде. Не, аз никъде няма откъде ги познавам, освен от тук. Някаква специфика има ли тук в заведението, в кухнята? Вие живеете при този човек, така ли? Да. Как живеете при него? Миначе, какво ги свързва двамата? Това ли ви интересува? Не, ми просто няма какво да коментирам. Двама човека идват при мене, които казват, че живеят заедно или там, отделно, или не знам. Какво е в един момент идват при мен и казват някои неща? Ти надимаш ли кратка тук, бе? Някъде подписвали ли сте се? Не, никъде не сме се подписвали, само... Оборота? Някъде отчитали ли сте го? Нещо друго ще му... Отчета се правеше на тетрадка, където ежедневно на смяна се отчитаха парите. И се описваше. Да. Покажете тази тетрадка. Междувременно извършвани ли са проверки от Инспекция по труда, от Българска агенция по безопасно храните? Кога това се случи за последен път? Сега има си там служби, когато искате, могат да отидете и проверят. Постоянно нас не проверяват. Постоянно. Ние нямаме до сега един единствен проблем. Нямаме. Разбирате ли? И нямате служители, които да работят без сключен трудов договор? Няма такива служители. Всички служители. Известно ли ви други хора, освен вас, да са работили без трудов договор? Стечо, къде е моят трудов договор тогава? Сега, с вас се разбрахме. Аз не ви познавам. Не ме познаваш? Да. Нещо, ако имате нещо, ме питате. Знаете ли, не ми помогнахте да се убедя в вашата правота. Защо не направим една своеобразна очна ставка? Да го срещнем господин Мариан Сечков с вашите служители и ще кажа дали са го виждали или не. Това ми се струва най-разумно. Ще извикате ли вашите служители да кажа дали го познават или не? В момента... Нещо прикривате. Кое няма смисъл? Няма смисъл да разберем каква е истината. Какво сте ми обещали, че ще дойдете в студиото, за което ви благодаря? Да. Надявам се да сте човек, който държи на думата си. Но междувременно бихте могли да сугестирате вашите служители. Да. Тъй като сега така и така сме душили... Който ще дойде, ще дойде. Но междувременно можете вие да им повлияете. Защо да им влияе? Защото са зависими от вас. Ето, сега, непринудено, ние сме тук и веднага ще ги попитам дали го познава, дали е работил тук или не. Някой дошъл към мене, пример е да ме попита, да каже... Това правя, питам ви. Това правя, ето, говоря с вас. Значи, ние като какви се явяваме? Моля ви, не дайте да изопачавате фактите и да черпите дивиденти. Напротив, не ви третирам като престъпник. Именно, точно това. Дошъл съм тук, непредубеден, с цялото ми уважение подхождам към вас. Да, на вашите думи, че това не е истина и на неговите твърдения, че това се е случило, предлагам да разрешим този спор, като го срещнем с вашите служители, да разберем дали се познават или не. Това е най-резонно. А защо това да не се случи още сега? Ето сега ще отидем в ресторанта. Нещо, притеснявате ли се? Сега, няма да правим... Притеснявате ли се?